Вземам ви с мен. Изглеждам ужасно. Дали ми пука, че изглеждам ужасно? По принцип да, но днес няма какво да направим по въпроса. Навън вали дъжд. Това е положението. Днес ще ходим на наградите на Hashtag Awards, защото съм поканена да връчам награда и съм номинирана в категория мама. Първо отиваме на процедура. Междувременно искам да кажа, че не знам какво се случва, но тази зима положението е момент. Така взехме си набързо пратката от Спиди. Какво ще я да казвам? Не знам дали го казах, затова ще го кажа пак, защото забравям. Станала съм като леличките. Така, виждате ли тези приятелки тук? Кога съм имала аз такива пъпки? Гледайте коста. Тука. Пустир, сега тук ли ще дойде. Няма да мрънкам, обещавам в това видео. Стискайте ми палци да спечелим днес категория мама. Готови сме и да отиваме да видим дали ще си харесаме една рокля. Значи в Сатори има черен петък, има 50% отстъпка на лазера. Айде, чао ви! Продължаваме по задачите, евентуално ако ни остане време. Трябва да отидем до мола. Отиваме на тренировка. Чорапи от Китай. Ще го са готини. Къде съм аз? Къде сте ви положението? Забравих ли да снимам? Забравих. Имаме малко фейк лунички, майко. Сега към роклята. Ето така ще съм на наградите и ще си сложа обиците им от Бирсе. Ужасна светлина за прекрасните обици. Отиваме на събитието и... хора! Може и Чочев. Айде, Чочев, танцувай! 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 Рози Манева! Ами, какво да кажа, не съм свикнала да излизам на сцена без моята половинка Рени. Така че следващия път, ако може да включим и категория Леля. Много благодаря на всички, които са гласували за мен. Вали ли дъжд, тати? Ето скалева. Къде си се скрила? И там би дупката. Под дупката от дъжда ли? Да. Скрива ли си се? Да. Вали ли силно? Да. Добре, чао.